10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition and liftoff. Go Falcon, go Starlink. Eagles pitching downrange. Гений или луд? Визионер или просто добър бизнесмен? Илон Мъск е една от най-противоречивите личности на нашето време. От бедно дете в Южна Африка до човекът, който иска да ни заведе на Марс. Това е неговата невероятна история. Илон Мъск е роден през 1971 година в Претория, Южна Африка. Като дете той бил изключително любознателен, но и аутсайдер. Прекарвал часове в четене на книги и учене сам. На 12 години създал първата си видеоигра, Blastar, и я продал за $500. Мъск винаги е мечтаял за Америка, страната на възможностите. На 17 години той напуска Южна Африка и се мести в Канада, а по-късно в Съединените щати, където учи в Университета на Пенсилвания. През 1999 година Илон създава X.com, онлайн банка, която по-късно се превръща в PayPal. Бизнесът се разраства толкова бързо, че през 2002 година eBay го купува за $1 милиард и $500 милиона. С парите от тази сделка Мъск можеше да се пенсионира, но вместо това решава да вложи всичко в 3 индустрии, които никой не вярва, че ще успеят – космос, електромобили и изкуствен интелект. През 2002 година Илон създава SpaceX с една единствена цел – да направи хората междупланетен вид. Но първите 3 изстрелвания на ракети се провалят. Компанията е на ръба на банкрута. Остава само още един шанс. 4-то изстрелване е успешно. Това спасява SpaceX и привлича вниманието на НАСА. Днес компанията прави редовни мисии до Международната космическа станция и подготвя първите полети до Марс. През 2004 година Илон инвестира в малка компания за електромобили – Тесла. Но индустрията не е готова за електрически коли. Компанията почти фалира, а Мъск влага последните си пари, за да я спаси. Днес Тесла е най-ценната автомобилна компания в света. Но Илон не спира до тук. Създава Starlink, мрежа от сателити, която дава интернет навсякъде по света. Neuralink, компания, която разработва чипове за човешкия мозък, и през 2022 година купува Twitter за $44 милиарда, като го преименува на X. Илон Мъск е един от най-обичаните, но и най-критикуваните хора на планетата. За някой той е гений, който променя света. За други безмилостен бизнесмен с прекалено много власт. Но едно е сигурно – той няма намерение да спира. Ще успее ли Илон Мъск да изпрати хора на Марс? Ще направи ли изкуствения интелект по-опасен или по-полезен? Напиши в коментарите какво мислиш за него и дали според теб е гений или просто добър предприемач. Ако видеото ти е харесало, лайкни, абонирай се и натисни камбанката. Благодаря, че гледа и до следващото видео.